Преди края на света, мисля, че πρώτото ни представление, което имахме възможността да се отпуснем и да преминем през един много дълъг и задълбочен процес и в същото време да експериментираме повече с различни сценични форми, което за мен намирам за изключително ценно и някак си ми се иска да продължим и бъдеще по този начин да работим. Винаги първи въпрос е как го направихте. Всъщност ние минахме през един дълъг процес. Първо заедно само с Ива, работейки. След това включихме и Ивана Ивкович. Това направихме изложба. Сега се намираме в галерия Етюд. Имаме възможност 3 дена директно да се срещнем с публиката, да говорим по темата и да покажем 3 неща, които подбрахме за тази инсталация. Едното е фотокомикс, който по някакъв начин развихме в резултат на изследванията, които правихме, по какъв начин се представя края на света и апокалипсиса в популярната култура. Ние забелязахме, че голяма част от предложенията, които има, особено в филмите, е един край на света, който е изключително кървав, зловещ. Момент, в който всичко човешко изчезва, настъпва крах, хаос. И това по някакъв начин ни беше доста интересно. Затова решихме, че може би формата, който е подходящ за представяне на един такъв край на света е един фотокомикс. Другата част от нашата инсталация една аудиоинсталация, придружена с наживо увяхващи 300 нарциси и нашите 3D мини фигурки 10 см са част от този ландшафт, от тази среда. Тази изложба ни даде посока, даде огромна роля на физическо поведение вече в живото представление, тъй като тези сковани 3D фигурки, които бяхме направили в тази изложба като комикс, те създадоха конкретно поведение на тялото и развиха една практика в представлението, която създаде конкретен език в него. Връщайки се обратно в спомените си за репетиционния процес, който имахме върху това представление, то не би казал и не е добре само да говориш за репетиционен процес, защото те бяха много етапи. Първият етап беше формирането на самата концепция. След това имахме доста дълги зум разговори с драматургката Ивана Ивкович, което е едно от нещото, което остава абсолютно невидимо. Тези разговори са всъщност толкова ценни и важни, понеже генерираха основни посоки. Друго нещо невидимо, което остава, е възможността, която имахме да направим едно онлайн работно ателие. Онлайн беше, понеже все още бяхме в оковите на COVID в този период. Имахме възможността да се включим в един проект в обувките на артиста, в който да проведем 10-дневно онлайн работно ателие по тази тема, което отново ни даде възможност директно да влеземе в контакт с различни хора. Всичките проведени разговори с участниците всъщност ни дадоха един допълнителен материал за размишление по какъв начин въобще хората си представят един край на света. Изледаха много лични неща и лични дори преживявания, което също ни помогна да мислиме за самата драматургия, след това за самото представление, че е много важно да имаме и ние драматургия, в която да има възможност за някакво лично преживяване, докато се гледа това представление. Една от любимите ми части от процеса е когато търсихме литература и си правехме игра, пишехме на листчета от текстове подходящи по темата, всеки си избираше това, което му харесва, без да има връзка и без да знаем другия какво си е избрал. Всеки си избираше някакво изречение и после ги нареждахме, за да видим какъв диалог би могъл да се получи. Беше много забавно. Там тръгна идеята за това, че всъщност тези, които са на сцената, няма да говорят, а другите, които не са, ще ги озвучават. И започнахме да работим в тази идея, която още повече
някакси прави нещата отчуждени, студени, откровени. Музиката и работата ни с Елби също така. Той идваше на репетиции, гледаше ние какво правим, снимаше си неща и ни пращаше. Ние после говорихме кое като атмосфера ни пасва, какъв звук искаме да има. Стигнахме до едни такива кристални, бълбукащи моменти, които подсилват нещата на моменти, а пък в друг момент, примерно, има някакво изпускане на ключове или чупене на стъкла, което е тотално обратно на атмосферата, но пък много добре пасва. Беше интересно това от колеги, което чух, че много им е харесало естетиката на тялото, в която сме влязли, нали, танцора. Това забелязва, когато гледа. Този контраст между когато сме куклички, когато тялото преминава по-плавно и отива да седне да говори. И това наслагване, как става все по-някакси осезаемо, се едно можеш да възприемеш, че това наистина почва да става кукла, ставаме пластмасови. В началото Ива и Вили имаше много конкретна идея за концепция, какво ще правим. И когато покана и Мири и аз да участваме, нали, започнахме без хореография. В смисъл, че правихме всичко заедно. Но беше много такъв, от една страна много полезно, че те са били толкова приготвени с материал, защото това е някакъв нещо като филтър. И когато започнахме да предложим идея, всичко минаваше през този филтър и беше ясно дали работи за представлението или не. Което за мен като артист беше много хубаво. Те също са били много отварени ние да участваме в процеса като творци. Имам предвид, нали, да имаме и артистично добавки към цялото идея. Не сме просто тук да запълним хореография или нещо, ама аз се чувствах много като артист в процеса. Не знаех какво да очаквам от публиката. Цялото представление е много дълбоко измислено, но има спиране много често в представлението. Нарочно е направено и за мен е много ефективно. Ама винаги с публиката не знаеш как ще го приеме това. Но от съвсем началото публиката са влязали много дълбоко с нас и се чувствах много... Все едно сме били заедно на някакъв пътешествие. Това може би е едно от най-тъжните представления, които сме направили с Ива. Просто се появява в такъв момент от нашата работа, от нашите лични преживявания, от преживяванията ни с пандемия и с какво ли не още. Радваме се, че всъщност сме все пак някаква скрита ирония. Публиката открива някакъв гротесен момент в цялото нещо. И нещата не са така да си режем вените, напротив, много са по един по-игрив и лек начин е представена една сериозна тема, но бих казал, представени са някакви размисли относно темата за преди края на света и то какво се случва преди края на света. Представете си. Истински апокалипсис, като по филмите. Няма да е като по филмите. Няма да има огнен взрив. Няма да има сълза, стичаща се по бузата на главния герой. И няма да завърши с прегръдка.